Ojte drvce, pravo drvce, narodna pesen od Botevgrad. Ojte drvce, pravo drvce, de si rasu tolku tanko, tolku tanko, ta visoko. Odgovaря тънко дръвце, ой те тебе, малка моми. Малка моми, кривоперке, я съм раслума, там горе, там горе, на планина. На планина, на родина, край езеро Самовилско. Отсече ме въкъл, овчар донесе ме да ме съди, край огнище, край трапези. Я съм моми, златно дръвце, плодовито. Ще порасна дор до небо, кон ще пусна дор до земя, лище ли с надребен бисер, цвят ще цъв на чисто сребро, род ще родя сухо злато, слеще по мен млада бога, ще дарува добра дърба на момата, дребен бисер, на майката чисто сребро, на бащата сухо злато, пълна къща с дечица, с дечица, с ягненца, с теленца, с конченца, с яренца, с брасенца, с пчели, левогривки, живот, здраве, веселие.